Здравейте хора, аз съм Терминатор 9000 БГ. Днес ще ви покажа едно оцеляване лично от мен в Майнкрафт. Предлагам да започваме. Дър. Нещо стана. Така, може да започнем с всякакъв мап. Не оцеляване, мап можем да почнем. Можем да почнем мегадропър или не. Няма нищо интересно. Паркур Masters. Така, значи, може да започнем с Паркур Masters тогава. Да предложим. Така, значи, ей тук. Значи, там е измами, окей. Така. Аха, ясно сега. Майка ти, курва. Не ми кажете, че ама аз съм се върнала на майка. Аз не знаех, че той не може да това. Их, се падам. Такива населени места явно не могат да бъдат. Значи, съжалявам за клиповете, ако сте се получили много бавни. Просто има някакъв проблем и не знам как да го правя явно, защото игра на таблет, който много бавно спенсорира и не можем много хубаво да ми се получават клиповете. Но се надявам този да се е получил хубаво, защото този мап не мога да го мина. Минал го най-после. Окей, сега да този кошмар. Да, естествено, че умра. Окей, значи се върнахме в началото. Значи, понеже от самия... Може би от самия паркур, понеже... няма го минавам основно този кошмар. Ще един първо ниво. Сериозно, това е първо ниво, леп. Знаеш ли колко е лесно? Това трябва да е то първо. Няма смисъл от това нещо. Това е някаква глупост. Не знам какво. Няма да играем с Minecraft с приятели, защото той в момента има работа и няма да може да играем. Знам, че почти винаги снимаме клип с него, но този път е изключение. Готва Sleep Zone, Dragon Burning. Трохи сиром, яла трохи. Окей. The Flues. Insert you Terrapolis Curse. Insert you the Forest Valley. Що се изпаря? Що се изпаря, когато направя мапа явно. Така, Born Notice at Birds и Goodness Jumper. Ако не е нощ, няма как да защо. Лека нощ. Да, toto много хубава. Значи, играта е за... Значи, мапа е за 0.15.6. Нито за по-стар, защото за по-старите много бъква. Ето, сега пък е тук най-трудния. Тук не знам към... Това ли трябва да ходя или там към другите каски? Да ви кажа, не съм сигурен. Това е трудно и не можеш да го играеш. Значи, не случайно това се казва... Не случайно се казва Паркур Мастер, защото е само за майстори. И затова може да ви е известно, но не знам. Ами, по-скоро е нещо като тип-топа за нотифир и такива глупости, но лично аз не знам, защото не ми се получават. В момента не знам дали ме разбирате за какво говоря. Не е леденото, хора. Знаете ли колко ги харесвам ледените с ледените?
Просто много ги обожавам. Никой няма да ги минат пъти. Да, естествено. Освен ако не ги мина по най-бързия начин. Май. Не! Не хора, това е impossible. Това е impossible и не може да го минеш. Не мога да го мина. Това е прекалено трудно и за мен. Явно трябва да измамим. Или няма ли ще се питаме да го... Няма да го грифим, айди. Не. Няма смисъл. Да, няма смисъл. Не. Това е някаква глупост. Няма да играя. Майко. И не, че се държа така грубо, просто нещо ми има и от самото снимане се ядосвам. Не знам защо. И от това съжалявам. Но просто не ми се получават нещата. И за това, но иначе значи сега ще ви кажа защо не ми се получават. В самия сървър има прекалено много блокчета и прекалено много хора и явно заради това не могат да ми се получат много добре клиповете и за това много съжалявам, но честно да ви кажа, не знам. Хей, ще изиграем още едно и това да е за този епизод. Паркур едно. Сигурно това ще е паркур едно. Сигурно, не знам. И за малко мислех, че няма го мина. От това никакъв нищо. Да. Ne? Nasılmış böyle? Окей, такое его. Сейчас не поняли. Понятно. Да, естественно. Не. Това е някаква глупост. Хора, явно това ще е за този епизод. Очаквайте другата седмица или не другата седмица, не другата седмица, утре някъде сутрин 10 нов клип за това, за Minecraft паркур. Мисля да го играя с приятелчета. И довиждане. Това от мен и приятни дни.